Здравейте, уважаеми приятели! Казвам се Християн Григоров. Това видео е предназначено да ви помогне да се ориентирате относно такъв важен за здравето ни продукт, като алоe вера. Алоe вера е едно от най-ценните, добре изучено и въпреки това все още тайнствено растение на Земята. На Земята съществуват над 300 вида алоe и в повечето от тях има полезни вещества за човека. Но единственото алоe, в което има над 200 жизнено важни съставки за човек, е вида алоe вера барбаденсис милър. Думата вера в неговото наименование означава истинско и е показателна, че този вид алоe се отличава от всички останали. Първото споменаване за използването именно на този сорт алоe вера за лечение на различни недъзи се среща още преди няколко хиляди години преди нашата ера върху шумерски глинени плочи, както и върху известните египетски медицински книги. Още Христофор Колумб го е взимал със себе си по време на многобройните си далечни пътешествия и го е нарекал лекарят в саксия. Войните на Александър Македонски използвали заздравяващите свойства на алоето, като го нанасяли върху раните си след сражение. В Библията, свещената за всички християни книга, алоето се споменава многократно и в частност като едно от растенията, с което са намазали тялото на Исус Христос преди неговото възкресение. Това растение го наричат също така и растение за първа помощ, чудотворно растение, пустинна лилия, тъй като то расте само в сухи области. Отвън листото на алоe вера е покрито с здрава зелена кора, под която се намира дебел жълт слой месеста част. Съдържащия се вътре полупрозрачен гел е истински енергиен склад. Повечето от хранителните вещества, необходими за нормална жизнена дейност, алоe вера получава от листата си. Преимуществото на това растение е, че то е общо укрепващо средство за поддържане на имунитета, оказва противовъзпалителен ефект, помага за правилната работа на стомашно-чревния тракт и контрола на теглото, помага за прочистването на междуклетъчните пространства на организма от токсините и шлаките, натрупващи се с времето. Гелът от растението алоe вера барбаденсис милър е признато като най-добрият съществуващ на планетата чистач на човешкият организъм. Също така, алоe вера влияе на активацията на обмяната на веществата, работата на половата система, състоянието на кожата, косата и ногтите. За изготвяне на продуктите си, LR използва само вътрешната част на листата на алоe вера. Широко известно е, че гелът от вътрешната част съдържа не по-малко от 100, а според различни данни от изследвания и повече от 200 различни биоактивни вещества. Например, полизахариди, глюкоманани, включително и ацеманан. Това ценно вещество се намира в силна концентрация в организма на акулите и именно на него учените отдават факта, че акулите не се разболяват никога. Тези вещества определят неговата висока биоактивност и спомагат за укрепването на имунитета, потискането на възпалителни процеси и силното му антивирусно действие. Един от полизахаридите в алоe вера притежава доказано действие за усилване на имунитета дори при заболяване от ХИВ и възпрепятства разпространението на вируса. Покрай полизахаридите, алоe вера съдържа и прости захари, белтъчини, всички аминокиселини, включително и комплекс от всички незаменими аминокиселини, от които нашият организъм остро се нуждае, но сам не може да се ги синтезира. Освен това, алоe вера е богато на витамините B1, B2, B3, B6, B9, B12, C, E, холин, провитамин А, повече от 20 вида минерали и микроелементи, необходими на нашия организъм, включително и калций, магнезий, калий, цинк, селен, молибден, силиций, както и много и различни ферменти. Прониквайки в клетката 3-4 пъти по-бързо от водата, алоe вера помага да се извеждат от нея токсините и шлаките, като в същото време доставя на клетката ценни и необходими вещества. Компанията LR произвежда 4 вида гел за пиене алоe вера. В следващите няколко минути ще узнаете що за продукти са това, как и за сметка на какво действат върху нашия организъм. Какви именно продукти се препоръчват, които вече сами отлично са се доказали при сърдечни заболявания, слаб имунитет, заболявания на белите дробове, на храносмилането, на кръвоносните съдове, както и на много други системи на организма. Компанията LR използва за производство на своите продукти растението алоe вера от сорта барбаденсис милър, добивано в собствени плантации в Мексико. В продуктите на LR има извънредно висока концентрация на чистия гел от листата на алоe вера, което се добива по органичен път при контролирани условия и има всевъзможни сертификати, потвърждаващи високото качество и ефективността на продуктите. Ефектът на съвместното действие на компонентите на алоe вера води до многократно засилване на лечебните свойства, т.е. тези компоненти работят хармонично, като се допълват един друг в синергия. Гелът за пиене алоe вера от LR е първият продукт на европейският пазар, който получава престижния знак за качество на Институт Фрезениус. За сертификатите и знаците за качество на LR можете подробно да се запознаете от моето видео за асортимента на продуктите на LR. Поискайте го от човека, който ви е дал това видео и вие със сигурност ще бъдете удивени от броя на тези сертификати и от техният авторитет. Също така, компанията LR има най-голям брой продукти на основата на алоe вера, одобрени от авторитетния Международен научен съвет за алоe ЯСК.
Повече от 35 милиона литра алоe вера гел за пиене са произведени от компанията LR за последните 12 години. Повече от 10 милиона човека са оценили качеството и ефективността на този продукт. Първата класическа рецепта, известна още от преди хиляди години, това е гел от листата на алоe вера с пчелен мед. Както алоe вера гел, така и меда е един от най-ценните и отдавна известни лечебни природни продукти. Още ацтеките са знаели за свойствата на алоe вера и пчелният мед и са ги използвали широко като съчетание един с друг. Изберете алоe вера с мед, ако искате да подкрепите организма си, да възстановите работата на стомаха, черния дроб, червата, да помогнете на белите си дробове при различни заболявания, да поддържате имунитета си и да контролирате теглото си. Преимуществото на този продукт е в това, че тази комбинация е общо укрепващо имунно сформиращо средство, което помага да активирате обмяната на веществата, да поддържате естествената работа на хранително-смилателната система, съдейства за активизацията на процеса на храносмилане, способства за прочистване на организма от отрови, шлаки и токсини. Активните ингредиенти в състава на този продукт са 90% чист гел от листата на алоe вера барбаденсис милър, 9% качествен и натурален мед от цветни листа, витамин С, количеството на който е 62% от клетъчната потребност на организма за деня. Алоe вера сивера. Активните ингредиенти в състава на този продукт са 90% чист гел от листата на алоe вера барбаденсис милър, 9% качествен и натурален мед от листата на цветя, витамин С, количеството на който е 62% от клетъчната потребност на организма за деня. Алоe вера сивера. Продуктът съдържа полезен екстракт от коприва. Ценността на копривата е свързана с съдържанието си на органичен силиций. Той отговаря в тялото ни за стабилизиране на тъканите, като например коса, ногти, кожа, както и нещо много важно в България. Стабилизира стените на капилярите, което е превенция за инсулт. Алоe вера гелът като цяло поддържа кръвта в нормалната й консистенция, като така спомага и за предотвратяването на инфаркт. Гелът за пиене сивера се препоръчва, ако сте на повече от 40 години и имате необходимост да обърнете внимание на състоянието на кръвоносните ви съдове, ако имате проблеми с сърцето, с бъбреците, превенция срещу инфаркт или инсулт или вече сте прекарали такъв. А също така, ако сте в рискова група и често изпитвате проблеми с нестабилността на кръвното налягане. Преимуществото на този продукт е в това, че този вид алоe е в комбинация с органичен силиций, ценен за сърдечната кръвносно-съдова система, притежава също така общо укрепващо въздействие, съдейства за увеличаване и сформиране на имунитета, поддържа естествената работа на храносмилателната система. Активните ингредиенти на този продукт са 91% алоe вера, 7% качествен мед от листа на цветя, екстракт от коприва, витамин С и витамин К. Алоe вера праскова. Това е най-лекия сред алоe вера геловете за пиене. Той не съдържа захар и затова може да се използва дори от тези хора, които са принудени да ограничат потреблението на захар. В него хлебните единици също са намалени до минимум и затова е подходящ и за хора с диабет. В този продукт има рекордно високо съдържание на чист гел от листото на алоe вера, а също така съдържа и пребиотик инолин, важен компонент на храносмилането, както и голямо количество витамин С с високо антиоксидантно действие. Избирайте алоe вера гел праскова, ако ви е необходимо да възстановите обмяната на веществата, да стабилизирате захарта в кръвта, да нормализирате работата на имунната система, работата на червата. Харесва се от децата и е много подходящ за тях, тъй като има приятен вкус. Показва отлични резултати и при много женски заболявания. Този вид алоe вера гел не съдържа захар, спомага за поддържане естествената работа на храносмилателната система, способства за прочистването на организма и е общо укрепващо и имуномодулиращо средство. Активните ингредиенти на този вид алоe вера са 98% гел от листата на алоe вера, витамин С, покриващ 62% от основната дневна потребност, инолин, важен пребиотик за правилното храносмилане. Алоe вера гел Freedom. Освен 89% чист гел от листата на алоe вера, тази напитка съдържа и специални компоненти, които помагат за синтеза на колагена и подкрепят хрущялната тъкан на ставите. Това са хидролизат колаген, а също така и сулфат хидротин и глюкозамин. Тези вещества влияят положително на имунитета и на обмяната на мазнините. Витамините С и Е в състава на тази формула също са важни за нормалната работа на ставите, което е потвърдено от Европейската агенция по безопасност на продуктите за хранене. Изберете продукта алоe вера Freedom, ако ви е необходимо да поддържате ставите, костите, сухожилията при ревматизъм, артроза, артрит, при проблеми с гръбнака, а също така, ако се занимавате активно с спорт,
за най-добро възстановяване на стави и мускули след физическо натоварване. Преимуществото на този продукт е, че способства за изработката на колаген, явяващ се най-важният компонент на цялата съединителна тъкан на организма, способства за поддържане на функцията на хрущялната тъкан, помага да се оптимизира естествената работа на храносмилателната система, явява се общо укрепващо средство, съдейства за активацията на обмяната на веществата. В неговия състав има такива активни ингредиенти като 89% гел алоe вера, глюкозамин сулфат, хидроитин сулфат, органична сяра или МСМ, витамин С и Е. Навярно вече знаете, че човекът, който ви е изпратил това видео, може да ви даде достъп до немски магазин и това ще ви даде възможност самостоятелно и с отстъпка от 28% да осъществявате покупки на тези и на други продукти на компанията LR чрез Speedy с минимален транспортен разход до вашия дом. Ако смятате този обзор за полезен, а изложената в него информация за важна, моля поставете лайк и споделете това видео с тези хора, които са ви скъпи. Навреме предоставената информация може да помогне на човек в най-неочаквана ситуация. А аз, приятели, искам искрено да ви пожелая следното. Бъдете здрави, живейте богато и имайте мир на вашия дом. С вас беше Християн Григоров.